Здравейте хора, момент, малко крива е камерата. Реших малко да си повъзвърна стария, как да го кажа, не имиджа ми, вид на влоговете и реших пак да плясна интро и за това интро. Здравейте хора! Няма абсолютно никакво значение, че качвам този клип сега, а гледайте го отново след 8 месеца и половина. Имам някаква брутална хрема, която ме е завсела, боли ме главата и днес смятах да поговорим за тази вълнуваща необикновена тема. Всички от 8 клас нагоре, а и също тези, които сега са в 7, знаят тази болезнена тема, в която всеки те натяква в кое училище да отидеш, кое е по-добро за теб, кое е по-добро. Сега ще разгледаме няколко случая. Много мразя, когато аз бях в 7 клас, всеки един от моите приятели ми казваше различни неща. Не, не дей да влизаш там, това училище е много тъпо. Путли си бе, в това какво ще правиш? И някой като те попита, ти къде смяташ да учиш? И ти вече се чудиш дали да кажеш. Защото ще изплющиш нещо от рода на... Ти си ненормален, какво ще правиш това училище? Както може би ви се е случило, веднага преди да кандидатствате, учителите са направили нещо от рода на деца, учете в хубаво училище. Аз ви препоръчвам да си останете в нашето прекрасно училище, защото тук можем да ви дадем най-голямото, как да го кажа, добро образование, средно. После кандидатствате, където си поискате. Какво ще правите в тези училища? Трябва да се доказвате, тук сте се доказали. Ето, ако въобще не учите, тройката ви е в кърпа вързана. И накратко обясняват ви това колко добре ще постъпите, ако останете в същото училище. Не бих казал, че родителските съвети са такъв натиск, защото родителите могат да те съветват къде да отидеш, нали? Има в случаи, в които те не са съгласни с някое училище, което ти си избрал. Да, има. В случай аз нямах кой знае какви възнамерения да ходя където и да било. Просто гледах паралелките, най-много ми хареса тази и избрах да дойда в това училище. И никак не съжалявам за избора си, радвам се, че го направи. Целият натиск от страна на приятели, че това училище, което си избрал, е тъпото, че не бива да ходиш там. Виж, има много по-елитни гимназии, а понякога може да си, не си се разбрал с родителите си, че може понякога само в някои случаи те да те притискат, да ти казват, отиди в това училище, няма да съжаляваш, не избирай това, дръбъра. Но запомнете едно, изборът си е ваш, вие избирате къде да отидете. И всичко това, което току-що го казахме, образно е страшно изнервящо и стресиращо, защото всеки се опитва да даде къл къде да отидеш, все едно ти си малумен. Значи това беше тази тема като цяло. Не знам още какво да засегна, това са главните неща, които могат да ви изнервят. Сега да се абстрахираме от тази тема и да премина към нещо друго. Продължавам кампанията за популяризирането на групата BG Vlogger-и, на която вече съм админ и много се радвам. Моля посетете я. Получаваме харесвания постоянно, за което страшно много се радвам. Преди имаше по 16 виждания на един пост, сега има по 150, по 100 и много се радвам. Плюс днес една много добра моя приятелка има рожден ден. Искам да й го честитя. Честит рожден ден, Наде, да си жива и здрава, всичко хубаво, любов, шестици, плюсове и много внуци. С нея имаме един направен общ влог, за да го видите, може да го видите в този линк тук, но за да го видите, трябва просто да цъкнете. И като цяло това е всичко, плюс че ми е малко зле, мъчно ми е тези дни, гадно ми е и осъзнавам, че нещо се провалям с влоговете, но ви уверявам, че това е просто моментно, защото в момента не се чувствам никак добре, нямам много идеи, дори това, което току-що ми хрумнах, скучно. Също още нещо последно вече. Искам да ви кажа, че си слагам собствени изображения, поне се пробвам на клиповете, тъй че да не се чудите. Да не се чудите просто ако снимката е различна. Добре вече, наистина това беше. Благодаря ви за гледането. Абонирайте се за канала ми и това е като цяло. Благодаря ви, чао!